И здравейте хора, днеска ще ви кажа, не очаквах това да видео. Сега искам нещо да ви кажа. В TikTok направих видео, което бих написала на видеото. Правя сериал Squid Game 2. И ей тука на мен много ми харесва. Така, пишете в коментарите кой иска да участва. Значи, ще ви кажа какво ми трябва. Трябва ми едни такива червени, как се казваха те, една кукла и 10 участника. Не, айде са по-малко, защото няма се съберем. Още 5 участника. Който иска повече. Значи, започвам. Вижте. Започвам тук да ми стигне. Първо да затворя. Виж, това е като Squid Game. Виж вратите само. Гледай, чисто нещо. Така. Аз ще сложа тук леглата. Ето. Пет съм сложил. 230 номер. Вижте ми лицето. Така. Сега... без дисконт съм го сложила. Моя сериал ще е по-различно. Малко по-различно, да. Ще сложа маси, където там ще ядем. А не каквато е в училището храна, а нещо... Примерно ябълка, банан, сандвич, това е. Къде бях само? По колко сложа? Какви да сложа? Добре. Тия ще сложа 5, 1, 2, 3, 4, 5. И може да сложа... Сега ще ви кажа откъде ще почнем. Извън това... отвори се. Някой да не ми влезне. Чакай да заключим. Това... но с това... това е много страхотно. Така. Както винаги ще почнем от тук. Тук ще е куклата. Когато се обърне, ако някой мръдне,
другите двама червените, как се казваха, трябват ми двама такива. А и аз ще ги наричам стрелеци. Ще вземат ей такъв пистолет. Не нож, а ей такъв. И може чак да се доближите и да посочите и да гръмнете. Аз мога да си сменя скина, съм някаква друга. Така. А ние почваме много дълго там. От тук. Няма да мамите. Тук го забравете, няма го това. После отиваме, лягаме и започваме с другата игра. Как беше другата? С тия шарени кръгчета, да. Знаете ли къде ще са тия шарени кръгчета? И аз не знам къде ще са. Добре, чакай да видим къде може да са. Всъщност аз не мога да си направя. Айде да сме 10 участника. По-натам ще ходиме. Така. Това от кога? Аз не съм отдавна и... Аз къде уйдех в това, бе? Но съм тъпа, бе. Аре, бе! Аз съм си го... Аха, тук никой няма да ни пречи. В тревата, добре. Тук до тревата. Тук едните. Другите. Тук. И ще се състезаваме. Трябва да сме повечко. Айде да станеме 8. Да, 8. 4 плюс 4 е 8. Айде да сме 8. И тук, а другата игра не знам как е. Да, с вратичките беше. Да. И такъв да има, ще си го смена този герой. И искам някой да има такъв. Аз ще ви кажа къде да си намерите тая коса. И лицето да промените, да не е такова да е. Опа. Другата игра с вратите с... тук на улицата, не знам. Но... Не, вие ще започнете да таковате. Бавно по бавно да се въртите. Вие самите. Така. Ама не, така. Един за друг в кръг. И аз ще съм тук. Няма да участвам и ще казвам стоп. И тук ще сложа вратички. 10 вратички ще сложа. И ще стане много яко.
после каква е играта, защото аз само на вратичките умирам. Само на вратичките. Добре. И какво покажа друго? Пишете другата игра как е, след вратичките играта как е. Другата, защото аз на вратичките само умирам. И аз се отказвам още. Пишете долу в коментарите. И до кога гледате това видео, трябваше да сте абонирани, да лайкнете всички видеа. Извинявам се, че не успях да направя сериал Коледно чудо, но само да кажа, че чакайте. Ей тук, нали казах, че се е променило това? Да. Така. Вижте. Правилата са. Има мои правила. Когато отворят вратите и ги затворят, отиват тук ще се съберем ние и ще ме следвате мене. Аз ще съм момиче, просто ме кефи този герой. Той ми е най-любимия герой от Squid Game. За 10 хора има. Чудесно. А и едно столче може, но не по-добре не, защото ще си изхаба това. И някъде да вратичките да сложи. Добре, който иска да пише в коментарите. Аз приключвам с видеото. Снимала съм 12:43 минути, но 43 секунди. Може да ви пожелая да решите. Моля ви се, направете спор. Кой иска да куклата? Аз ще избера кой ще е куклата, но ми трябва момиче. И 2 момчета, които да са тия стрелеците. И 8 хора такива. Един човек от тия съм аз. И ви пожелавам много хубави неща. Снимките, не знае, снимките започват от кой днес днеска сме 19 януари ли сме? Да, 19 януари, точно на 30 януари. Точно на 30 януари ще го снимам. Ще е качено, това видео ще е качено в TikTok и в YouTube, да го видите навсякъде, ако нямате TikTok. В YouTube ще го видите, ако нямате YouTube, в TikTok. Не се притеснявайте, може да участвате. И аз ви И да не става спор, и запомнете го, да не става спор в коментарите. Чао!